омръзна ли ти всяка зима да трепереш от студ? Събуждаш се замръзно, живееш в гарсониера, а получаваш сметки като за мезонет. Стига толкова. Открий новата линия на Дормео. Подгряващо одеяло и подгряващ топър. Дормео ти предлага топло решение за студените дни. И одеялото, и топърът са от пухкав микрофлийс и вградена система за подгряване. И двете са с дистанционно, с което настройваш степента на топлина. И е толкова лесно да ги ползваш. Завий се с подгряващото одеяло Дормео, включи го в контакта, вземи дистанционното, избери желаната температура, настрой таймера. Питаш как се ползва топъра? Просто го застели върху матрака, покрий го с чаршафа, включи и избери режим на работа. Подгряващото одеяло Дормео отговаря на най-високите европейски стандарти за качество и сигурност. С Дормео си в пълна безопасност. Ако забравиш одеялото или топъра включени на по-висока температура за по-дълго време, се задейства защитата от претопляне и подгряването спира. Подгряващото одеяло и подгряващия топър Дормео са изработени от пухкав микрофлийс. Имат вградена система за затопляне и дистанционно, с което ги настройваш. Перат се директно в пералнята. Отдели кабела и сложи одеялото в пералнята. С подгряващата линия на Дормео, чистотата и хигиената са гарантирани и толкова лесни. Получаваш и 2 години гаранция. И не само това. С подгряващото одеяло и подгряващия топър Дормео пестиш пари от сметки. И то доста. Поръчай сега подгряващото одеяло Дормео на 3-месечни вноски по 50 лева, без оскъпяване. Избери подгряващ топър Дормео. Вземи го сега с 0% лихва. Влез на dormeo.bg, потърси ги в магазините на Топшоп, кажи не на студа и на високите сметки. И двата продукта имат специална отстъпка за членовете на Клуб 5 звезди.